Според Московски е нужно не само въвеждането на тол такси за тежкотоварните автомобили, но и вдигането на цената на винетките за леките коли. Бих подкрепил изменение на стойността на винетките в полускъпяване, защото това е логично. Те винетките не са пипани от сигурно 10 години. Министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова коментира резултатите от оперативна програма Транспорт 2007-2013. По думите и през последните 6 години в изграждането на важни пътни участъци и магистрали са инвестирани близо 2 милиарда лева. Това, което можем да кажем, благодарение на оперативна програма Транспорт, почти 2 милиарда лева бяха инвестирани в изграждането на стратегически пътни проекти. Изцяло изградена магистрала Марица, важни участъци от магистрала Струма, изцяло изградена магистрала Тракия и в момента довършваме, макар и по-малки, но не по-малки по важност. Това са и Западната дъга, и обхода на Габрово, и обхода на Монтана, вече завършили обход на Враца. Все проекти, които имат добро значение и добър ефект върху развитието на пътищата. През следващите дни започва работа по новата оперативна програма. Средствата по нея обаче са наполовина, малко над 1 милиард лева. С тези пари ще се работи по завършването на автомагистрала Струма, допълни още Павлова.